Добре дошли на петата част на тази серия от аудиопреводи от книгата на Кенет и Хейгин Триумфалната църква. Ние сме все още на третата глава Дявола или Плътта и продължаваме Решенията на Исус за плътски проблеми. Матея 5, 29 до 30 стих четем ако дясното ти око те съблазнява, извади го и го хвърли, защото по-добре е за тебе да погини една от телесните ти части, а не цялото ти цяло да бъде хвърлено в пъкъла. И ако дясната ти ръка те съблазнява, отсечи я и я хвърли, защото по-добре е за тебе да погини една от телесните ти части, а не цялото ти цяло да отиде в пъкъла. Инструкциите на Исус относно как да се справим с плътта бяха точно толкова директни, колкото тези на Павел. В тези стихове Исус не казваше, че буквално трябва човек да извади своето око или да изрежи ръката си. Това е просто символичен език. Той казваше, че понякога ще те боли да се справиш с твоите плътски апетити и страсти, толкова колкото би ти заболял да изрежеш една от телесните ти части. Ще бъде толкова болезнено за плътта ти да примахнеш тези желания от тебе. Затова Библията използва думите разпани или умъртви, защото не е приятно, боли на плътта. Както Павел е направил, Исус също е наблегнал на това, че ти си този, който трябва да изрежеш или да примахнеш тези зли тенденции, страсти, апетити и желания на твоята собствена плът и да ги отделиш от себе си. Бог няма да го направи место тебе. Бог ще те окоръжи, ще те укрепи, разбира се, но Той няма да го направи место тебе. Няма да е приятно, но това е единия начин, по който ставаш човек управляван от Святия Дух и воден от Святия Дух, место управляван от цялото ти и само съзнателен за цялото си, воден от цялото си и отворена и лесна плячка за дявола. Всъщност това е един начин, по който ти се покоряваш на Бога, Съпротивяваш на дявола, според Яков 4.7. Боже, махни от мене, ефният. Имаше една жена в Тексас, която дойде на едно от моите събрания. След като всички са тръгвали, тази жена се молеше пред алтара. И само ревеше и виеше. И от време на време тя извикаше. Махни го от мене, Господи! Махни му го от мене, Господи. Ти знаеш, че не го искам. И тогава тя започне да пищи. Се едно един влак се движи с пълна скорост през тунел. Накрая казах, сестро, какво е, което не искаш? Тя каза, ами и това старо е в Аз казах, Бог няма да махне ефнето от тебе. Той какво ще направи с него? Ако той го е взел. Той не го ползва. Ти ще трябва да направиш нещо по този въпрос ти самата. Ти ще трябва да разпънеш твоята собствена плът. Тя каза, о, да, но аз не мога да откажа от това старо добро е в ние. Помни, че Исус каза, че ако ръката ти ти съблазнява, трябва да го изрежеш. Той няма предвид да вземаш брадва да изрежеш физическата ти ръка, но когато примахваш от себе си страстите, и желанията на твоята собствена плът, това ще разпъни, ще убие, ще умъртви твоята плът. Повечето хора днеска биха искали да изгонат дух на Ефния от тази жена. И тя точно това е искала. Лесния начин, лесния изход. Ти ще трябва да разпънеш твоят плът и да вкарваш твоите плътски апетити, страсти и желания под покорството на духа дяволът ще се опита да придобие достъп до тебе по какъвто и е начин, който може. И той ще се опитва да използва желанията на твоята собствена плът да го направи, ако му позволяваш. Но ти не трябва да му позволяваш. Когато дяволът се опитва да използва твоята плът да придобие достъп до тебе, това не означава, че си обладан от демон. Дяволът винаги ще работи чрез плътта, понеже цялото ти все още не е изкупено, и твоите пете физически сетива контактува, се контактуват с този свят, където Сатана е Бог, според 2 Коринтяни 4.4. Но ако ти не даваш на дявола материал, с който да работи, ако ти не му даваш каквото и да е място в тебе, той няма да има достъп до тебе. Така че Библията казва, че има страстите или похоти на плътската човешка природа, който нямат нищо общо с дидухове. Ти не можеш да изгониш плътта от себе си, ти трябва да разпнеш или да отмъртвиш телата на плътта. Обаче ако продължаваш да даваш място на похотите на твоята плът, най-накрая ще отвориш врата към зъл дух. Дявола ще помогне на вярващи да изпълнят желанията и похотите на техните собствени плътски желания. И накрая един злъл дух ще хване съответните вярващи, които продължават да се огаждат на плътската сетивната природа. Това е един начин, по който дявола придобива достъп дори до вярващите. Служи отговорността там, където трябва. Някога мислил ли си, си относно това? Святия Дух помага и насърчава вярващите да извършат това, което е добро. И ако ние се подаваме на Святия Дух, ние можем да направим това, което е правилно. Но въпреки, че Той ти помага да вършиш това, което е правилно, ние не можем да кажем, че Святия Дух е този, който върши правилното нещо или върши доброто. Ние го правим. Ние, крайна сметка, можем да направим избор дали ще приемаме и ще се подадем на потиците на Святия Дух и дали ще ходим в вред с Божието Слово да вършим това, което е добро. Святия Дух ни подпомага, разбира се, но ние трябва да се подаваме на Неговите тихи и благи потици. По същия начин е с дявола. Дявола ще дойде и ще насърчи хора, ще им помогне дали са спасени или не ако те му позволяват, да извърши това, което е грешно по всякакъв възможен начин. Християнина не е под неговото господство, но Сатана ще се опитва все пак да работи чрез плъта на християнин, да го накара да върши зло, ако човека го позволява. Сатана има господство над тези, които ходят в тъмнината, така че той може до голяма степен и с голяма леснина Да действа чрез тях във вършенето на зло. Но в един аспект не може да кажеш, че цялото зло, което е извършено от тези хора в тъмнината, е изцяло работата на дявола също. Според писанията, похота или страста на тяхната собствена плътска природа също е включена в това вършене на зло. Както Святия Дух ни помага да вършим добро, дявола помага на всеки, който ходи в тъмнината да върши зло. Но все още остава отговорността на човека те какво ще направят, понеже хора си имат свободна воля. Според Ефисяни 2 глава, от 1 до 3 стих, пише така: И съживи вас когато бяхте мъртви чрез вашите престъпления и грехове, в който сте ходили някога според вървежа на този свят, по княза на въздушната власт, на духа, който сега действа в синовете на непокорството, между които и ние всички сме живяли някога в нашите плътски страсти, като сме изпълнявали волята на плътта и на помислите и по естество сме били чеда на гнева, както и другите. Писанията ни казват, че дявола или князът на въздушната власт работи в хора с цел те да вършат злото или нещо, кое, нещата, които не са добри. Както и святия дух работи в божите хора за добро. Филипиани 2.13 ни казва, защото Бог е, който според благоволението се действа в вас и да, желая, и да желаете това. И да го изработвате. Хора не могат просто да прихвърлят всичко и да обвиняват дявола. За всички лоши неща, които им се случват. Не е цялото зло е директната работа или директно причинен от демон. Индиректно, разбира се, всяко зло има корени от дявола и неговата намеса. Но, това, което се опитвам да кажа е, че хора все още имат техен дял, тяхна роля в злорадството или в всяко вършене на зло. Изборът е техен. От едната страна на канавката, както вярващи се опитват да обвиняват дявола за всичко, и от другата страна на канавката, те не могат да обвиняват всичко добро, да не могат да обвиняват Святия Дух за всяко добро също. Други думи, те не могат да сложат цялата отговорност за техните действия върху Святия Дух. Святия Дух нежно и тихо ни води, но ние трябва да се подадем на Него. Ние трябва да откликваме на Него и да откликнем на Неговите инструкции. Ние все още трябва да изберем да вършим това, което е правилно или това, което е грешно. Когато избираш да извършиш това, което е грешно, това не е дявола, който ти накара да правиш този избор. Това си ти самия. Той може да те изкушава дявола, разбира се. Но крайна сметка, ти си този, който трябва да направиш избор към какво ще се откликнеш. Дали ще се откликнеш на Святия Дух или на Сатана. Удоволствията на плътта. Този пасаж от Яков беше написано към християне и адресира също темата Делата на плата или удоволствията на плата. Яков 4.1-3 Откъде произлизат боеве и откъде припирни между вас? Не е ли оттам от вашите сладострастия, които воюват в телесните ви части? Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате защо. Защото не просите. Просите и не получавате, защото зле просите, за да пилеете в вашите сладострастия. Според речника на Вайн за новият завет, новозаветни думи, думата страст също се привежда като удоволствие. Страсти са удоволствия на плътта. Удоволствията на плътта не са демони, нито са зли духове. Святия дух Използва вярващия, Неговата личност и цялото, за да изработва делата на правда, според Филиппиани 2.13. Дяволът също може да използва вярващия и Неговата плътска човешка природа и удоволствията на Неговата плът, за да го повлияе да извърши делата на неправда и непокорство. Затова ти просто не можеш да наричаш всичките страсти на плътта, действие на зъл дух или демон. Страсти също могат да бъдат удоволствията на плътта, когато човек се спасява или се новоражда, макар че неговият дух е, е пресътворен или пресъздаден, неговото цяло все още иска да продължи да изпълни желанията или удоволствията на плътта, както беше преди се спаси. Например, ако един младеж се спасява и беше свикнал да има сексуални взаимоотношения с жени преди да се спаси, плътта му ще иска да продължи да извърши същото. Това не означава задължително, че той трябва да се гони зъл дух от него. Той просто трябва да научи как да държи плътта си под покорството на духа си и да ходи в с Божието Слово, понеже Бог не одобрява греха. Всеки нов вярващ има нужда да се копае дълбоко в Божието Слово сам за себе си, и за да обнови ума си, и да научи как да представи цялото си на Бога като жива жертва. Като новороден, ново творение, той ще трябва да научи как да позволи на вътрешния си човек да доминира плътта. Така че не всяко дело на вършене на зло е директно причинено от дявол. Понякога чуваш проповедници, които искат да изгонят, да изгонят този демон и другия демон от вярващи, когато демоните не са причината за проблемите въобще. То просто не е просто нерегенерирано нерегенерирана не е плът, която е в действие. Например, чувал съм за служители се опитат да изгонят дух на червоугодничество от човека. Но червоугодничеството или прекалено ядене е страст на плътта. То е удоволствие на плътта. Има удоволствие в ядене. Когато се стига до екстреми, яденето е червоугодничество и е грешно. И аз съм сигурен, че дявола може също да се намеси с зли духове в живота на човек, който се занимава с червоугодничество и да насърчи хора в извършене на зло. Точно както той може с всяка една област, където има екстреми. Но червоугодничеството не е задължително демон или дявол, който действа. Може да бъде липса на плода на духа, на себе владение. Калациани 5.23 и Филипяни 4.5 Макар, че дявола понякога се намесва и има демон, който е включен в навика на червоугодничество, от другата страна е просто приятно човек да яде. Не е приятно да постиш. Плата не хареса да, да му се отказва желанията или да бъде разпнат. Но ние сме насърчени в Словото на Бога да държим плата надолу и постенето ни помага да направим това. Екстреми и ексеси. Ние виждаме някои от същите екстреми и ексеси в този ден относно демони, както в дните на гласът на изцелението. Гласът на изцелението беше списание, издадено от Горден Линзе, но също беше организация на евангелизатори и служители. В дните на гласът на изцелението някои служители все се опитваше да изгонят демони от вярващите. Например, когато вярващите идваха напред за молитва да бъдат освободени от цигари или от някакво друго престрастяване, някои служители винаги се опитваше да изгонят дух на, или демон на никотин или демон на алкохол от тях. Аз не знае, че никотин е дух. То е вещество и поврежда човешкото тяло. Дявола може да хвани, разбираше човек, който злоупотребява създадени вещества, разбира се, както той може да хвани друг човек, който е стигнал до какъвто и да е друг ексес, или нещо вредно за цялото си. Но това, което искам да кажа е, че плътските желания или удоволствията на плътта, включително физически пристрастявания, винаги ще се опитват да те доминират, ако ти не правиш нещо относно тях, ти самия. Римляни, 6 глава, с четем от 6 стих, 7 стих и 11 до 16 стихове. Римляни 6.6 Като знаем това, че нашето старо естество беше разпнато с него, за да се унищожи цялото не е греха, за да не робуваме вече на греха. Защото който е умрял, той е оправдан от греха. 11 стих казва Така и вие смятайте себе си за мъртви за греха, а живи за Бога в Христос Исус. И така да не царува грехът във вашето смъртно тяло, за да не се покорявате на Неговите страсти, нито предоставяйте телесните си части като уръдия на неправдата, а предоставяйте себе си на Бога като оживели от мъртвите и телесните си части на Бога като уръдия на правдата, защото грехът няма да ви владее, понеже не сте под закон, а под благодат. 15 стих казва: Тогава какво? Да грешим ли, защото не сме под закона, а под благодат? Да не бъде. Не знаете ли, че на когото придавате себе си като послушни слуги, слуги сте на онзи, на когото сте, се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, който докарва правда? Библията ясно казва, че ние не трябва да, да подаваме и да предаваме телесните си части към неправдата, според 13 стих ние не трябва да слугуваме на греха. И грехът не трябва да има господство над нас, понеже Исус ни е освободил от господството на греха. Обаче ти ще трябва да смяташ себе си като мъртъв към греха, за да може да държиш телесните ти части от слугуването на греха. Понеже твоето тяло иска да продължи да слугува на греха, ако го позволяваш. Цялото ти и телесните ти части не са мъртви. И затова ти ще трябва да смяташ или ги присметнеш като мъртви към греха. И преди да завърша, аз искам да добавя това, че Словото на Бога също казва от думите на Апостол Павел, да събудим към греха, да събудим към, към, към правдата, искам да кажа, да събудим към правдата и няма да се грешим повече. До следващия път, Бог да ви благослови.